Ей педал. И какво става, пичове? Аз съм Фенат и преди да започне това видео искам да ви напомня да се абонирате за моят YouTube канал с камбанка, защото вече качвам клипчета доста по-редовно. Също така може да ме последвате и в Twitch на Twitch.tv, на която начерта Феначо. Всичките линкове ги има долу в описанието на видеята. Също така използвайте Supporta Creator код Феначо, за да ме подкрепите през Fortnite напълно безплатно. Благодаря ви, останете с клипа. Поставя, брат. Охо. Ага. Как сме? Добре сме, ма. Ще видиме. Май сме пили, а? Що бе, ние не сме спирали, бе, майна. Не си ли спал, бе? За кого да спа? Ние старите не спим, ние само ебем, пием и нали знаеш. И пушите. И пушим. Ма какво пиеш? Какво мога да пия? Джак Даниелс, Джони Окър и така нататък. Не бе, защото гледам, че чашката е на Савой за това. Това не е Савой. Не бе, аз се казвам, че... Да, чашката е на Савой, ама това вътре е... Джони Окърс. Ми пива си, бе, ми то ти хубаво. Хубаво, като са пуснали литърчето 24 лева майна. То и как това, да спреш да пиеш? Еми не може. Не ей, може. Една кола, ако не зареждаш, не върви. Еми не върви. Трябва да се зареждаш. Не да. Това и за здраве на всичкото отгоре. Да, бе. Абе, брато, от къде си ти, бе? От Перник. Шо? Ти почти си софиянец. Да, в София съм роден, ама не живея в София. Аз съм от Пловдив, майничка. Едищо бе, а не е важно от къде си, важно е да има пиене. Нали, а то пиене има, ама няма, като няма заебане. Тогава тегъл. Тогава лошо, мазоли ти задат по ръцете, разбираш ли? Мечо не си пуснеш нещо музика, гледам имаш кастофон отзад, нещо. А, музика. Музиката, путката е музиката на душата. Иначе от 10 метра вестинг дупча майна, о. Сериозно бе? Ти си машина, бе? Ма аз съм тренирал с четворка тухла като малък, ти кой мислиш? Боже. Та после почнах да дигам със скоро леглата, чарт! Това сега къде лежиш на него, ще го дигнеш? Е, това е вече много, много тежко за мен. Това е цела спална, да, и става рако отзад, е малко тежко. Трудно. А, иначе, тек и половина, ги дигам като 2 и 2. Има ли много олигофрени в този слайд, бе? Какво да има? Олигофрени. Бо, пълно е, бе, брата. Питай дали има умни хора тук, няма умни хора. Не, не, умни не. Умни със сигурност няма. Всичките са удрени по главата. Много здраво са удрени. От тютия нагоре по-тежко. Да. Айде, оставам те, пивай си. Чао, чао. Всичко хубаво, хубаво. И на тебе. Кво става, бе? Нема нищо. Как си? Добре. Какво правиш? Добре съм. Какво правиш ти? Аз не знам български. Откъде си? Джапан. И живееш в България? What? Do you live in Bulgaria? No. No, I live in Bulgaria. Thank you. Yeah. What are you working in Bulgaria? No, I don't work. You're not working, and so why are you in Bulgaria? Какво става, батко? Какво става, брат ми? Брат ми гърба ми, Авера ми гърба ми, какво става, бе? Ей, Авер. Какво става, брат ми? Търся хубава музика в телевизор. А? Търся хубава музика. Хас мукар на мотокар. Андре те боле. Хаште чорайпе. Хаште... И...
Аз сте болете чорапите, хас. Какво? Доста болен де мосте. Какво значи това, де? Поне ми преведи, аз знам само хас мокар на мотокар. Ти знаеш сам кой е хас мокар да идиш, хуя ми да идиш. О. Какво става, бе? Нищо сега така. Къде, бе? Къде си виж? Апа, не виждаш ли къде си, да? Не, бе, виждам ти само главата. Какво да видиш? Не видиш ли, че си десно седнала? Е, седнала съм! Какво става, бе? Нищо. Какво правите? Нищо. Нищо, тук седим и гледаме на телевизия. Каква телевизия имате вие? Булсатком, нали? Телевизия, ето я. Сега ще покажем. И къде е телевизора, той е изключен, бе? Ама, ние сега го включихме. Я го пусни да видим дали работи. Кой го пускай, бе? Я, чаки, чаки! На колко години си? На 21. Аз съм на 101. Да, бе. Е, тебе, не, бе! Тебе сигурно пацата да ти увехнава вече, бе. А? Дали съм на 15. Младо ярен ти си, а? Е, беш ли? Кой, ръката ти ли? Не, а ти кой беше? Приятелката ми. Как я беше? Е, така с хуя, както и тебе ще еба. А в тебе ще искаш ли да те еба? Абе, бе, мога си прокарам между зъбите ти тракторове. Ти си като бобър. А, ти... Само да кажем, къде живееш? В Сливен. В Сливен. Франция ли? Във Франция си друг път, тука си пише откъде е човека, с който говориш. А от България си ти? Да, Сливен е в България, а за Франция не съм чул да е в България. А? От България си, бе! И какво е това? Е. Какво играеш? На Майнкрафт играеш, то? На Майнкрафт? Колко да. Купи си? Какви купи, бе, брат ми? Краш ли Brawl Star? Де? Е, защо? Какво е това, къде пушиш, наргиле? Да. Джобно наргиле. Това трева ли е? Не, това е наргиле, брат. А. Що? Питам. А, ти пушиш ли цигари? Да. А, я запали една. Я бе, да. Кво става, бе? Нищо. Кво правиш? Нищо. И как нищо? Нагледаш и детски? Не. Що? Така? А ти гледаш ли? Не. Малко съм голям, мама. Ето виж телевизора изгасен. Ти сега го спря. Не, не съм. Да, аз сега сте чух. Детски? Ми чух, да, затова да. Те питах дали гледаш. Ти си обут. Ти си пиян човек. Моля? Да, моля ти. Ти на колко си? Ако ми кажеш трябва, просто ще ти смачкам главата, да си знаеш. Аз те питах на колко си, не съм казал, че ще покажам трябва пръст. А да махна е той пръст. Да махна показалеца. Това е някаква шега ли? Не, не е шега. А какво е? Израз и не знае това. А? Това не е израз. Не знам. Еми тогава какво ме обвиняваш, че не знам изрази? Защото си мислиш, че това е израз, ама друг път. Не, не си мисля. Хас мокар.
Техас ме минч. Техас ме минч, хас му кара на колело. На майка ти? Може ли? А, може да, нещо си разгонен май. Щом пускаш шамегля от кревата, май има нещо. Да, много ли е са шоки има? А, имам да, че тука ми бучат с електрожен на главата. Аз съм в едно хале, затова съм ти. Еби и майка да кажи, аз се спрети, бе. Добре, хайде, пътувай, бе. Аре, пътувай, бе. Ай, пътувай, бе. Накъде пътуваш, бе? Накъде пътуваш? За шефа на релефа. Къде пътуваш, бе? Леле, мога дойш да ме минеш по гъза с език, бе. Леле, ти как се развихрил преди работа, направо не е истина. Кой видях? Кво става, бе? Я му майка да педал. Ей, педал да ми ядеш, хуя да ми ядеш, бе. Бакук. Бакук, ама по-грозен си от смъртта, бе. Ще ме минеш по газа. Хасмокар. Хасмокар на колело. Абе, на земята ли лежиш, бе? На земята ли лежи, бе? А, не. Това е някакъв диван. Мислих, че лежиш на земята. Как сме, бе? Батко? Е, батко, как сте, бе? Коса, батко, как си, бе? Ей, ти си някакъв фокус, так май, бе. Абе, батко, какво става, бе? Хас му кар. Мале, ти не си си фокусник, бе. Пичага, имаш ли Фортнайт? Да, е бъбия. Да. Не. Моба, Фортнайт моба. Имам Фортнайт мобайл. Ето, вижте. Ой, то е... Ай, Фортнайт! Си, кога тогава ти ги Фортнайт? Ме аз имам, бе, ето. Ой, верно има Фортнайт. Бат. Ето, бе, батковци, сто не вярвате, бе. Дропни си нека и тук, да играем. Кой саппорт е Creator Code ползвате? Чая? Ето това ми е никнеймът във Fortnite. Пеначчо. Така се пише и в Twitch, и в YouTube, и навсякъде. Чай трябва да... Ай, вие така ще ме скипнете. Знаете ли какви скинове имам? Яки!